Здравейте и добре дошли в новия епизод на Здравен подкаст. Днес ще си говорим за една тема, която вълнува много жени, но и все повече мъже – пигментните петна по кожата. Как се появяват, можем ли да ги предотвратим и какво наистина действа? А на гости ми е доктор Ана Пайкова, дерматолог с дългогодишна практика и специален поглед върху кожата на жената във всеки етап от живота. Доктора, здравейте и добре дошла в нашия здравен подкаст. Мисля, че засягаме точно на време тази тема за пигментните петна. Макар, че всъщност ще разберем и в времето на нашия разговор, че грижата трябва да е целогодишна, но като че ли най-изявен е периода на лятото. Здравейте, благодаря за поканата. Много се радвам, че ще мога да споделя професионалния си опит с вас и вашите зрители. Всъщност, пигментацията може да се появи по всяко време на годината и основният сезон, в който ние трябва да сме много осторожни, това е ранната пролет. Защото много хора си мислят, че трябва да се мажат със слънцезащитни кремове единствено и само когато отидат на море и на плаж. А всъщност кожата през зимния период е неподготвена и когато излезе първото слънце през април, а вече дори през март, кожата е атакувана много силно от ултравиолетовите лъчи, които са всъщност основния провокиращ фактор за пигментациите. Добре, да започнем от там. Какво всъщност са пигментните петна? Пигментните петна са полезни за нашата кожа. Всъщност меланоцитите са тези клетки, които ни пазят от вредното влияние на ултравиолетовите лъчи. Обаче, когато имаме други външни фактори, хормонален дисбаланс, стрес, при бременност и различни други вътрешни заболявания, става едно преразпределяне на пигмента в кожата и самите пигментни петна представляват едно натрупване от пигментни клетки. А кои са най-често засегнатите участъци? Тъй като слънцето е провокиращия фактор в 70% от случаите, най-засегнати се кожата, която е изложена на слънчево влияние. Да, лицето, деколтето, ръцете. Шията, деколтето, скулите, ръцете, предмишниците. Особено когато караме кола, много често пренебрегваме факта, че слънчевите лъчи минават и през стъклото на колата и там, където е таргетираната зона от слънцето, се появяват така нежеланите пигментни петна. Когато става въпрос за лицето и за ръцете и за лицето, когато говорим за пигментни петна и кажем, че има старчески петна, те всъщност пигментни петна ли са или са си отделно нещо? Старческите петна са пигментни петна, които са провокирани от слънцето и вече от хормоналния дисбаланс. След една определена възраст нивото на естрогена спада и така това провокира появата на тези пигментни петна по ръцете при жени, които са изложени на слънце и дори при мъжете. Пигментните петна по някакъв начин опасни ли са? Има пигментни петна, които не се различават от пациента, от хората. Те наистина се явяват преканцероза, т.е. те са едно петно, което предшества образуването на рак на кожата. Така че винаги, когато имаме пигментни петна, особено такива, които са с неравномерен цвят, с неравномерна повърхност, надигнати над кожата, когато има по тях кръвоносни съдове, малки язвички, ние задължително трябва да се обръщаме към дерматолог, защото понякога и аз, ако не ги видя с дерматоскопа, аз не мога да различа различните пигментни петна, така че е хубаво да се обръщат хората към дерматолог-специалист, защото една преканцероза, едно предраково заболяване, ако се лекува на време, то няма никакъв проблем. Човек да живее дори и с най-опасния рак на кожата меланом.
Да кажем за луничките. Тук има и голям спор. Пигментни петна ли са луничките или не? Луничките са генетично предразположени. Те са малки ситни, обикновено са наследствени. Ако майка ви имала лунички, вие най-вероятно ще имате. Така че те не са пигментни петна в истинския смисъл на думата, но всъщност луничките се засилват при излагане на слънце. Много е трудно да се повлияват с различни пилинги, лазери, така че при хора с червен цвят на кожата се срещат, така че те са си генетично предопределени. Могат ли стресът и сънят да оказват влияние върху тази пигментация на кожата? Да, всъщност това, което напоследък така е много актуално, как влияе стреса въобще върху кожата. И последното, което е много интересно, че хроничният стрес всъщност намалява имунитета на кожата. И имам пациенти, които когато ги лекувам от пигментации, мелазма или друг вид пигментации, когато те са под влияние на хроничен стрес, много по-бавно и много по-трудно се повлияват от методите за лечение на пигментациите. Т.е. стреса индиректно променя хормоналния баланс в организма, намалява имунитета на кожата и така пигментацията не може да бъде успешно излекувана. Това заради повишаването на кортизола ли? На кортизола, да, стресовия хормон. Да, и всъщност той оказва влияние върху тези... Да, той оказва влияние върху метаболизма и върху имунитета на кожата. Той не образува пигментации, нали, не участва пряко в процеса на образуване на пигментация, но влияе върху лечението и всъщност много по-бавно такива хора с хроничен стрес се лекуват от пигментация. Може ли да са симптом на нещо от пигментните петна? Например, на инсулинова резистентност. Знам, че много често хората с инсулинова резистентност започват да имат петна по лицето. Или някакви проблеми с надбъбречните жлези. Да, много често ние дерматолозите четем по кожата, защото кожата е най-големия орган, както знаете, и много често пигментации, които са неспецифични, могат да бъдат първата проява на различни хормонални заболявания, на чернодробна недостатъчност. Като, например, дайте някакъв пример. Например, когато забележите повишена пигментация под мишниците, около гънките, когато видите неравномерни пигментации по гърба, това означава, че задължително имате някакъв дисбаланс. Или пък около очите, когато се появят тъмни кръгове при хора, които не са имали, нали, преди това, това е признак, че имате някакви хормонални отклонения. Много често аз, когато имам неясноти при пигментации, се консултирам с ендокринолог и работиме заедно при решаването на проблемите. А може ли пигментните петна да са предвестник на заболявания като рака на кожата, например? Може, да. Има соларното лентиго. То може да се явява преканцероза на кожата и понякога се бърка с обикновено пигментно петно, но все пак при посещение на дерматолог и така проверка на кожата с дерматоскоп може да се установи разликата дали е лентиго малигна, нали, преканцероза или соларно обикновено слънчево петно. А как се променя грижата за кожата с годините, с възрастта? Има ли въобще такава промяна? Има, разбира се, във всяка една възраст трябва да се грижим по различен начин за кожата си. Много често, понеже сме, нали, на тема пигментации, много често след акне се появяват така наречените постинфламаторни пигментации и всъщност тогава е много важно заедно с грижата за акнето да започнем още отрано да се грижиме и за пигментациите на кожата. Обикновено в пубертета кожата е по-мазна, след това, след една определена възраст,
Кожата може да се промени, да стане суха. При жените обикновено след раждане. След това в менопаузата пък тя става суха, много чувствителна и винаги грижата трябва да бъде различна. Понякога аз много се очудвам, че пациентите не си знаят типа кожа и много често бъркат продуктите, използват продукти, които са често рекламирани и се мажат с неподходящи, по неподходящ начин си измиват лицето, нанасят продукти едни върху други, нали, което също за мен е грешка. Добре, нека тогава да го кажем така. С какво започваме? Като правим все пак оговорката, че за всяка възраст на кожата, понеже тя се различава понякога от биологичната ни възраст, нали, кожата може да има някаква друга нейна си възраст, различна, да. Ние се съобразяваме, вече сме разбрали какъв ни е типа кожа и ползваме съответно тази козметика с тази възраст и така нататък. Но започваме с едно измиване най-вероятно. Сега, моята препоръка и това, което лично аз използвам, когато имаме нормален тип кожа или нормален към смесен, започваме с измиване на кожата с измивен гел. Дори тя да е чувствителна, може да използваме измивен гел за чувствителна кожа. Ако кожата е много суха, с зачервявания, наранявания, белези и така нататък, тогава може да използваме тоалетно мляко, лосьон. Сега, ако кожата е мазна, може да я тонираме с тоник и тази рутина се повтаря сутрин и вечер. Като много често дамите, които използват грим през деня, правят грешка, че когато се приберат вкъщи, почват да си махат грима, след което почват да се мажат с един крем. След това преди лягане пак се измиват, пак се мажат и при спортистите го има този момент. Значи винаги когато пресушаваме кожата, тя получава сигнали, че е мазна, че е суха по-точно и тя се омазнява. Тоест, почистването на кожата трябва да става не по-често от 2 пъти на ден. Сутрин след ставане и вечер непосредствено преди лягане. Добре, почистваме кожата. Първо махаме грима вечерта, ако имаме грим. Да, първо може да се почисти грима с тоалетно мляко или с лосьон. След това тя се измива, подсушава се и се нанася съответния крем. Ако кожата е суха, преди това да сложим някакъв тоник или нещо друго на лицето. Ако кожата е нормална към смесена или нормална чувствителна, според мен е излишно просто да се нанася друг почистващ продукт. Ако, например, ползваме различни видове хидратанти, хиалурон, да под формата на вода ли? Не под формата на вода, като кремче. Има и хиалуронови емулсии или как? След като се почисти кожата, може да нанесеме серум, който серум да има примерно избелващо действие, хидратиращо действие, серум с ретинол, серум с витамин С и след като серума попие в кожата, след това може да нанесеме, в вечерно време се нанася активния крем, който да има антиейдж съставки, ако кожата е 35+, иначе ако е мазна проблемна, си нанасяме единствено само крема, който си е лечебния или този, който потиска или пигментации, или развитие на бактерии и така. Серумите, по принцип, аз много ги харесвам, когато имаме старене на кожата. Значи, не само слънчевите лъчи водят до стареене на кожата. Вече в съвремието, вследствие на този стрес, имаме едни агресивни частици, свободни радикали, които унищожават кислорода в кожата и тя придобива един сив, отпуснат цвят, няма блясък, сухота и в такива случаи, когато човек води активен начин на живот, подложен на стрес и така нататък, е хубаво да използва преди крема серум, който да има или ретинол, или витамин С, или хиалурон, за да може и да има антиоксидантни съставки също, които да могат да
подобрят качеството на кожата и да възвърнат кислорода. Нали? И затова, когато имаме проблеми и с старението, и с пигментациите, е хубаво да се правят и кръвни изследвания, за да се види дали няма някакъв железен дефицит, нали? Дали няма някакъв хормонален дисбаланс, на как е нивото на витамин D3, за да може активно да се лекуват самите проблеми. Иначе вечерно време серум и крем. А флуида кога го слагаме? Значи флуида е на мястото на серума. Използваме или флуид, или серум. Ако кожата е много мазна, тогава вече може да използваме серум с активни съставки и флуид. Ако е много суха, флуида и крема се различават по текстурата. Флуида се препоръчва при по-мазните и по-чувствителни кожи. А крема вече се препоръчва при по-сухите кожи. Да, и този ретинол, например, той понеже води до изтъняване на кожата, затова сега е много модерен, нали, да се използва, но ретинола трябва да се използва само при хора, които имат стареене на кожата и намаляване на еластичността на кожата. Нали? Не всяка кожа има соларно стареене. Нали? И стареене, което има кожи с финни линии и бръчки, нали? Сухи кожи, с неравномерен тен, с пигментации, тогава е оправдано да се използва ретинол. Ако кожата е здрава, бляскава, еластична, не е необходимо да се използва ретинол и то постоянно. Ние вече сме в средата на възрастта. Така е, на живота. Но все пак вие не работите на открито, нали? Не сте на пазара, да. Така че кожата Аз през ден го поставям. Да. Не го слагам всеки ден. Моята препоръка е ретинол да се използва зимата, за известен период от време, през ден, през два, нали, за да може, зависи от процента, нали, на ретинола, и да не се използва прекалено често, защото ретинола води до изтъняване на кожата. Да, може би. И между другото, задължително сутринта трябва да се премахне отново с нещо. Той само с вода. Разбира се, трябва да се измие с продукт. Да, трябва да се измие с продукт. Да. Какво да избягват хората с акне? Ние казахме за тях преди мъничко, вие ги споменахте, обаче знаем, че акнето е голям проблем лятото. Искаме и да скрием тези кисти или пъпки, или как да ги нарека, да, и грим слагаме отгоре, и преди това слънцезащита, то става едно тежко, поти се лицето. Да, но какво да правят тези хора? Тези хора сутрин могат да нанасят слънцезащитен крем с цвят, за да могат да си скриват белези. Ако имат червенини, пъпки, има сега на пазара слънцезащити с цвят. Биби кремове, сиси кремове, има фондютени, които са стерилни, т.е. те не се окисляват, такава има опаковката, но много от тях нямат слънцезащита. А пък знаеме, че при акнето тази постинфламаторната пигментация, те много често се и чоплят, нали, от този род, нали, се пигментират и трябва задължително да използват слънцезащита 30 фактор с цвят. Допълнително да се нанася през нея под формата на спрей? Сега, спреевите форми на слънцезащита дават много често контактни дерматити в областта на очите, защото човек като почне да се пръска, той, нали, се пръска навсякъде. Аз имам такъв опит. Да, и напоследък наистина се засилиха такива контактни дерматити в областта на очите, така че препоръчително е да се нанася в градски условия един път на ден, е абсолютно достатъчно. Аз разбрах как трябва да го правя. Трябва да го правя така и някой да ме напръска. Иначе... може би да. Може би да. Направих го на един стадион. Трябваше да изкарам 4 часа горе-долу на този стадион, докато дойде време, където мога така да се наплискам и да ми мине това парене, и беше ужасно. Да. Но после, вече като приложих тактиката, всичко беше наред. Може ли върху тази киста, която имаме, отгоре като сложим слънцезащита с цвят, да сложим и коректор за по-голяма кривост? Първо, значи може първо да се сложи коректора и след това да се нанесе слънцезащитата с цвят.
Първо е коректор. Първо... Слънцезащитата трябва да е финал. И върху нея вече не трябва да се слага нищо. Евентуално, ако човек много се поти през деня, може да си има термална вода или вода с хиалурон, която да я нанася, да я напръсква върху грима и да попива със салфетка. Но върху слънцезащитата не се нанася вече нищо. Има ли някаква възраст за появата на пигментни петна? Или може и децата, и тинейджерите? По принцип при тинейджери пигментните петна са най-вече след акне. Това са постинфламаторните пигментации и след травми, след разчопляне. Много често имаме и така наречени посттравматични пигментации. Например, ожулите се, паднете и там на местото на ожуленото, ако се изложиме на слънце и ходим на море, след това и не се мажем, нали, с слънцезащита, на това место се образува пигментация. И после с времето изчезва ли? Да, после с времето може да избледнява, но може и трайно, нали, да си остане. Има белези, пигментация от изгаряне, например, някой се полял с течност или на огън, нали, се е допрял и след това остава една доста така резистентна на лечение пигментация. Така че при младите хора това са пигментациите, докато в зряла възраст около бременността се появява мелазмата. Знаете, нали, маската на бременността. Тя е хормонално обусловена и вече започват тези соларните пигментации след 40 плюс, нали, при жени, при мъже. При мъжете много често пигментации се получават по темето, нали, защото те не се мажат, нямат го този навик. Нали. И при мъжете те са трудно лечими, защото много често преминават в преканцерози или в доброкачествени тумори. Там кожата е опъната, трудно се лекуват, оперативно остават белези. И така че, нали, това е моя съвет към мъжката половина, просто да си мажат на главите и шапките не винаги помагат. Много хора се заблуждават, че като си сложат шапка и тениска и вече са защитени, просто вече е доказано, че ултравиолетовите лъчи минават през тъканите, минават през стъкла, дори тези лампи, нали, компютри, синята светлина също може да доведе до пигментации, затова много съвременни слънцезащитни кремове вече имат и срещу синя светлина, нали, филтър. И общо взето трябва да се пазиме с крем, не да разчитаме на дрехи, стига, нали, да не са УВ. Ако са дрехи с УВ филтър, няма проблем. Всъщност и децата трябва да им слагаме слънцезащита и да не се заблуждаваме това, че в момента не им излизат пигментни петна, че няма да им излезат след време, точно защото кожата вече от дете е увредена от тези слънчеви лъчи. По принцип кожата има памет и ако едно дете изгаря хронично, периодично, когато е по-малко, следствие му се появяват много бемки и следствие бемките могат да преминат в рак на кожата. Нали, не от всяка бемка става рак, но все пак при деца с бели кожи е препоръчително, когато са изложени на слънце и на море, да носят тениски с UV филтър, защото детето не може да го мажете през една минута. То стои постоянно във водата, нали? И слънцето е още по-активно, когато кожата се отмива непрекъснато, защото водата отмива този филтър, който си имаме ние, естествен защитен, и кожата изгаря много лесно. Така че при децата трябва да се пазят, нали, от слънцето, защото последствията идват след години. Да, всъщност последствията идват след години. Какви са най-добрите практики, които се прилагат в момента, за да избегнем пигментните петна? Много добре го казахте, да избегнем, защото когато те вече се появят, наистина лечението им е доста трудно и доста комплексно трябва да се подхожда. Както казах, трябва да се види дали няма някакви дефицити в организма, дали организма не е подложен на стрес,
И най-важно е да се разбере каква е дълбочината на пигментацията, за да се подходи професионално. Най-често пигментациите се лекуват през зимния период, а се пазиме от тях през летния период. Тоест през лятото ние трябва да направим така, че нашата кожа да не пигментира. Тоест грижата различна ли е през лятото и през зимата, ако си има предвид, че всеки ден си слагаме слънцезащита? Аз специално не си представям ден, в който мога да изляза без слънцезащита, даже да е облачно навън. Разбира се, сега има достатъчно козметика. Дневните кремове са с нисък фактор, слънцезащитни филтри, но не само слънцезащитата е важна. Нали? Важен е и хормоналния стрес, важни са другите навици, така че не само слънцезащитата спомага да не се образуват пигментации, трябва да е правилната слънцезащита, защото много често пациентите ми казват: ама аз се мажа. Добре, ама дай да видим с какво. И се оказва, че се мажат с всевъзможни кремове на пазара, които ги купуват от дрогери, от магазини, от супери, супермаркети. Когато кожата е с пигментации, трябва да се нанася специализирана козметика, която да има доказани качества в насока пигментации. Така че не е все едно с каква слънцезащита Тоест се трябва мажем. да ползваме при пигментни петна конкретно, трябва да ползваме слънцезащита срещу пигментни петна. Да, хубаво е да се ползва слънцезащитен крем, който да си специално да предпазва кожата от слънцезащитни, от пигментации. Тук имаме един такъв крем, който съдържа тиамидол. Това ли е всъщност активната съставка? Всъщност тиамидол е голям бум в медицината. Откритието на тиамидола и патентоването му е наистина голямо спасение за нашите пигментации, защото всъщност процесът на образуване на пигментации е ензимен химичен. И тази съставка тиамидол, тя блокира основния ензим, който води до пигментация на кожата. Тоест, нанасяйки специално този слънцезащитен крем, който има тиамидол, ние не само се предпазваме от настоящи пигментации, от бъдещи, ами се предпазваме и лекуваме един вид, потискаме образуването на старите, тези, които вече са стари, връщат се постоянно, защото много често мелазмата ние излекуваме през зимата и тя на ранна пролет и след ходене на море, пациента идва пак с същата пигментация и ние започваме се едно наново. Което означава, че добре е да обръщаме внимание на съставките в слънцезащитния крем. Добре, този специално е с тиамидол. Нека да видим само как. Освен тиамидол, този слънцезащитен крем има и цвят, което допълнително протектира кожата от слънцето. Много е приятно, въобще не тежи. Въобще не тежи, флуидна форма, бързо попива и не ви стои, не го усещате на кожата. Добре, ако си слагам фондютен, по принцип искам да ползвам, например, фондютен. Първо си слагам фондютен и после отгоре това ли? Или обратно? Много често аз препоръчвам на моите пациенти да си смесват фондютена с слънцезащитния крем. Да, слагате си едно количество, една помпа от едното и една помпа от другото, така че не е нужно. Да, не е нужно да нанасяте много продукти едно след друго. Да, но все пак най-вероятно е хубаво така да го подновяваме през деня. Ако сте на морето, да. А ако сме в градска среда? В градска среда трябва да минете стъпките на измиване, почистване и след това нанасяне на крема, иначе всичките прахообразни частици, вируси, бактерии, които са се налепили по нашата кожа, ние с нанасянето повторно просто ги запечатваме.
Казахме вече, че и лекува вече появили се пигментни петна. Всъщност съдейства за лечението. Точно така. Той спомага за изсветляване на вече образувани и потиска образуването на нови пигментни петна, благодарение на този тиамидол, който блокира всъщност образуването на пигмент. Какви са съвременните методи за изсветляване на вече появили се пигментни петна? Понякога просто не сме се усетили по-рано да предприемем мерки или не сме и подозирали, че може на нас да ни се случи и в крайна сметка ни се появяват. И какво правим тогава? Да, много е неприятно. Не е приятно. Когато се появят. Аз съм от тези, които са потърпевшите и не е приятно. Да, по принцип, освен домашната грижа, когато пигментните петна са доста така силно изразени, вече на помощ ни идва естетичната медицина. Освен пилингите с трихлороцетна киселина, коджикова, салицилова, витамин С, различни съставки, различни видове пилинги има на пазара. Хубаво е да се прилагат в комбинация с изсветляващи козметични терапии. Освен това, лазерите ни идват на помощ. Ако пигментациите са, ако имаме късмета да са по-малки, нали, те доста успешно се лекуват с Nd:YAG лазер. Ма те са някакви специални лазери, които са само за пигментни Това петна? Това са лазери с такава дължина на вълната, която самия лазерен лъч се улавя от пигмента и го разбива на много малки частици и след това кожата си го абсорбира. По този начин петното все едно го разбиваме и го унищожаваме. Обаче шанс да се появи отново? Ами ако се излагаме на слънце, ако имаме всички други фактори, хормонален дисбаланс, стрес и така нататък, много често се появява на други места. Нали? По принцип, хората, които са с по-тъмни кожи, трети, четвърти фототип, те пигментират повече и при тях лечението е много трудно, защото самия лазерен лъч се поема и от пигмента на околната кожа и понякога може да настъпят изгаряния, ако не работиме с правилните параметри. А могат ли да станат на петна, например? Не, на петна не, защото с лазера се премахват по-малки пигментации. Мелазмата успешно се лекува с IPL в комбинация с химични пилинги, домашна грижа, но не винаги се повлиява, защото мелазмата е много особена пигментация. Тя понякога се мести. Аз съм виждала на мои пациенти мелазма, която е на челото, минава по бакенбарди, след това слиза към шията. Понякога след многократно третиране тя изведнъж изчезва. Така че просто пигментациите по нашата кожа са свързани с общо състояние на организма. А лазерът подходящ ли е за всеки тип кожа? Лазер е подходящ за всеки тип кожа, но когато е по-тъмна кожата, трябва да сме по-внимателни. Има ли някакви магически продукти? Магически продукти няма. Много са упорити пигментациите. Много е важна домашната грижа. Много е важно хората да не се отказват. Има и мезотерапии, които са вече с изсветляващо, инжекционни продукти, които се инжектират и които по някакъв начин разбиват пигментациите. Но борбата наистина е много сериозна. А освен тези продукти, които имаме удоволствието да ползваме, просто защото съществуват и защото са направени стотици изследвания, за да са на пазара, нещо друго, което вътрешно да приемаме? Витамин С или някакви други добавки? Вътрешното приемане на хранителни добавки не води пряко до изсветляване на пигментацията, но ако имаме дефицити на цинк, на витамин D3 е добре да се приема, за да може наистина да се така комплексно да се повлиява пигментацията. Иначе антиоксиданти, всички витамини, които са антиоксиданти, също непряко влияят върху пигментацията на кожата, така че е добре да се приемат антиоксиданти. Аз виждам, тук имаме един измивен гел, който е ексфолиращ той е много приятен. алфа-хидрокси киселина. Да. Всъщност имаме алфа-хидрокси и бета-хидрокси киселина. Всъщност това са киселини, които
изсветляват кожата, те имат излющващо действие. В този специално продукт са много нисък процент, така че те са 2% са, да, те са безопасни и могат да се използват и през лятото. Между другото, антипигментната серия на Eucerin е единствената, която може да се използва и през лятото, защото механизма на избелване не е чрез излющване, а е с потискане на самия ензимен процес на образуване на пигментните петна. Те имат и хиалуронова киселина, която допълнително хидратира. Имат и ликохалкон А, който влияе на възпалителната компонента, защото е установено, че там, където имаме пигмент, отдолу имаме и кръвоносни съдове, нали, които всъщност са разширени и ние трябва да влияеме и на тях. Така че серията може да се използва целогодишно и е установено, че трябва поне 4 продукта да използваме, за да имаме ефективност. Тоест, измивния продукт, те имат околочен контур, между другото, който може да се нанася много близко до окото, без да предизвиква, без да дразни. Имат серум, 2 вида серуми имат. Единият е по-активен, другия вече е за блясък. Мисля, че това и крем. Активният серум, двоен серум. Да, този е за избелване. Този е активен серум за избелване. Когато имате пигментация, добре да се ползва сутрин и вечер. Сутрин и вечер. И върху него да се слага крем. Вечерно време антипигмента, а сутрин да се слага слънцезащитния флуид. С цвят, без цвят, както ви харесва. И т.е. тиамидол, това е активната съставка, вече казахме, това е серумът. Да, те имат и антиоксидантни. Това е много леко. Имат антиоксидантни свойства, освен тиамидола и ликохалкона и хиалуроновата киселина, която допълнително хидратира. Тоест, вие нямате нужда да нанасяте други хидратиращи продукти след този продукт. Нали, ако е много суха кожата, може да си сложите и крем. Пак антипигментен. Аз имам доста пациенти, които заедно с лечението на пигментните петна препоръчвам грижата с Eucerin и резултата се вижда още на втората седмица. 2 седмици вече намаляват петна? Да. Това е страхотно. Аз имам специален апарат, който снима петната и с него се вижда реално, нали, процентно как се намалява пигментацията. И така, как действат всъщност тези алфа-киселини, алфа-хидроксикиселини, бета-хидроксикиселини, ретинола, който също нали, толкова често го ползваме, ниацинамида? Най-общо киселините, заедно с ретинола, имат излющващо действие. Т.е. те действат на вече образуваните пигментации. Докато тиамидола, който се съдържа в антипигментната серия, той блокира образуването на пигментацията. Т.е. ние когато слагаме антипигмент, пречиме на образуването на пигментациите и лекуваме стари пигментации, които имаме от години. А как да изберем точно подходящия за нас слънцезащитен крем за лицето или спрей? Аз бих ви препоръчала да се консултирате с дерматолог, който се занимава и с естетика, т.е. ние познаваме основните продукти на пазара, не бих казала всички, но общо взето в зависимост от типа кожа и опита, който имаме, може да препоръчаме точния продукт, защото наистина сега е море от продукти. Добре, ако имам пигментни петна, обаче ползвам друга слънцезащита, предпазвам ли се? Окей ли е? Или... Предпазвате се, но не се лекувате. Предпазвам се, но не се лекувам. Да. Трябва да ползвам слънцезащита за пигментна кожа, точно за да така. мога и да се лекувам, не само да се предпазвам. Точно така, защото вие ако сте но не си предразположена, ако сте предразположена към образуване на пигментации и използвате антипигментна слънцезащита, вие ще се предпазите и ще се лекувате. А пък ако използвате обикновен слънцезащитен крем, да, той ще ви предпази, но няма да ви изсветли петната. Да, това е много добре. А за вечерната ни рутина при пигментна кожа, какви продукти да ползваме?
Антипигментната серия на Eucerin е идеална за пигментации, т.е. измивния гел, който е много лек, той не люти на очите, нанася се една помпа на мокро лице, прави се лек масаж, след това се отмива с вода. След това слагаме, ако имаме активни пигментни петна, слагаме активния серум, чакаме го да попие и след това нанасяме крема. Ако пигментацията е близо до окото, има и околочен антипигментен продукт, който може да го нанасяме съвсем спокойно, т.е. метален накрайник, има охлаждащо действие, така че е много приятен за употреба. По принцип Eucerin имат много богата гама от продукти, така че ако нямаме пигментни петна, не е необходимо да използваме антипигментната серия. Те имат уникални продукти, които забавят стареенето, ако искаме да забавяме стареенето. Имат продукти за хидратация, имат продукти за червенини по кожата, за белези, за суха кожа, така че не е необходимо да използваме антипигментната серия, ако нямаме и не сме склонни да образуваме петна. Но почти всяка жена, която е в менопауза, почти всяка жена, която е след или около раждане, по време на бременност, също могат да се използват. Те са абсолютно безопасни. Е склонна да образува петна. Но ако нямате петна, има уникални анти-ейдж продукти, имат уникалния серум Epigenetic, който повлиява над 10 признака на стареене, така че не е нужно да използваме точно антипигментна серия. При бременност, като че ли май е по-добре да се презастраховаме, така както се знае? Ами да, при бременност е добре човек да се пази от слънце. Имайте в предвид, че понякога след раждане не е необходимо да се правят агресивни процедури по време на бременност. Аз лично дори в третия месец не правя процедури по време на бременност и кърмене. Когато вече се роди детето, се нормализират хормоните, понякога пигментацията си изчезва от само себе си, но е хубаво да има една превенция, слънцезащита, серума, вечерно време, по-леки продукти, за да не се омазнява кожата. Какви грешки най-често правим при грижата ни за кожата? При пигментация или като цяло? Може би като цяло. Но и при пигментацията. Ние сега си говорим за пигментните петна. Така че, какви грешки най-често правим при грижата ни за кожата при пигментация? Като цяло, понякога хората и пациентите се самолекуват. Използват различни видове киселини, лимон, киселина от лимон, сода, забъркват си маски в къщи, нанасят си ги по неправилен начин, после си излагат на слънце и много често имам пациенти с контактни дерматити вследствие на такива домашни методи за избелване, за подмладяване и за хидратация. Това е едната основна грешка. Другата е, че много често приятелки си споделят коя каква козметика си е купила, козметика, която е нашумяла на пазара, на мен ми действа добре. Не, всяка кожа е абсолютно индивидуална и ако един продукт ви действа на вас добре, не означава, че и на мен ще ми действа добре, така че хубаво е периодично да си правиме консултации при професионалист, който да ви насочи. Има такива модерни трендове в интернет, в TikTok и всички масово започват, както и случая с ретинола. Аз нямам пациент тази година, който да не слага ретинол. Или витамин С. А понякога и ретинол, и витамин С едно върху друго. И просто идват с много тежко засушаване, възпаление, което трябва да се лекува. Така че това е другия мит, другото неправилно нещо. Използването на много продукти и правенето на много процедури, това съм го забелязала в годините, не е панацея за красивата кожа.
използването на правилните продукти е много важно. Много често се изпускат зони като лакти, например. Значи мажеме си лицата, мажеме си шиите, деколтето се пропуска, ръцете, лактите, дланите, нали, много често се изпускат и там се появяват първите белези на стареенето. И затова човек не трябва, нали, да пропуска различни зони на кожата, особено ако е изложен постоянно на слънце. И все пак има ли някакви рецепти така от домашната кухня, които можем да си приложим? Жълтък да си мажем? Аз не съм фен на рецептите. Да ви кажа, ходила съм в заводи, в които се произвежда козметика и виждам колко е стриктен контрола, каква наука седи зад тези малки кутийки, нали, които ние гледаме ги само по цвят, по цена, нали, или по това кой какво ни казва. Това е труд наистина, който не е за подценяване, защото там всичко се изследва в стерилна среда, изследва се върху различни изкуствено, това бях много изумена, изкуствено създадена естествена кожа. Т.е. естествена кожа, създадена по изкуствен начин, върху която се тестват продуктите на Eucerin. И това наистина ме изуми, което означава, че хората наистина се трудят и това е наука. Това е нещо, което ако се доверяваме на науката, може би наистина ще бъдем така по-щастливи, по-красиви. И за финал, вашите лични тайни за грижа за кожата. Да ни ги споделите, така да открехнете малко. Да, моите лични тайни, основното ми правило е, аз никога не си лягам с грим. Аз не мога да заспя, ако не си измия кожата с измивен гел. И ако не си нанеса продукт върху кожата и върху колочния контур. На другото, което е като препоръка, разходки на чист въздух. Тези малки, прости неща. Намаляване на стреса, разходките на чист въздух сред природата. Аз обичам да ходя по планините също и смятам, че вътрешната красота се отразява на нашето лице. Знам, че казах и за финал, обаче още един въпрос. Кога да започнем да се мажем с кремове и да поставяме някакви... На каква възраст? Да, на каква възраст? Ами всичко зависи от типа кожа. По-мазните кожи трябва да се грижат по-отрано. По-сухите кожи също. Нормалната кожа може, за мен основното е хидратацията. Примерно една млада кожа на 25 години. Тя дори може да се мие и с вода сутрин. Вечер може да се използва измивен гел за нормална кожа. Сутрин може да се мие с вода. Нанасенето на една хидратация сутрин с лека слънцезащита, примерно 15 фактор, максимум до 30, това за една млада кожа е напълно достатъчно. Това е моето виждане за младите хора. Вече оттам нататък... И все пак да кажем, че слънцезащитата винаги трябва да се маха с някакъв измивен продукт и да не си лягаме просто така, без да я премахнем. Дори да не я виждаме, тя е на лицето ни. Най-малкото през деня човек се поти, масните клетки на лицето работят и те привличат всякакъв вид замърсявания. И когато ние си легнеме, без да се измиеме, ние си лягаме с всичко, което сме си донесли вкъщи. И това запушва порите и кожата не може да регенерира. Продукта вечерния, той е важен за регенерацията на кожата, така че тя да може да се възстанови от този оксидативен стрес, който е приела, нали, който е понесла през деня. И за това вечерния продукт също е много важен. А дневният продукт е само за защита на кожата от вредни влияния. Така ще намалим и акнето или някои други пъпчици, които ни се появяват за това измиване. Така разбира се. Значи, аз имам 2 сина, моите синове се миеха, слава Богу. Лечението на акнето е основно в насока на това да не се образуват белези.
Сега има много тежки акнета, разбира се, които трябва да се лекуват с медикаменти, приети, нали, пероз, но основното е миенето, за да може да се направи една превенция за образуване на белези. Доктор Пейкова, много ви благодаря за това гостуване. Наистина много интересно ни представихте нещата с пигментната грижа. Благодаря за всички съвети, които ни дадохте. Надявам се, сме били полезни на нашите зрители. Благодаря ви много, че бяхте с нас. Ако ви е харесал този епизод, абонирайте се за канала за още здравни съвети. До скоро! Съдържанието на този подкаст е с информативна цел и не замества професионална медицинска консултация, диагноза или лечение. Мненията, изразени от водещата и гостите, са лични и може да не са приложими към конкретното здравословно състояние на слушателя или зрителя. Винаги се консултирайте със своя личен лекар или квалифициран медицински специалист преди да предприемете каквито и да било действия, свързани с здравето ви, особено ако имате хронично или остро заболяване.